Здравейте, аз съм Виктория Георгиева, вие сте с Профон Трендинг. Ако Виктория не беше артист, не знам какво щеше да е, защото не си я представям Виктория да не е артист. Концерта, който няма да забравя никога, може би е този на Били Айлиш, макар че съм била и на Ед Ширан и на Адел, всичките не мога да ги забравя, защото бяха някакво много готино преживяване и смятам, че всеки концерт е така достига до сърцето ти и няма как да го забравиш. Някой ден бих се разменила с Били Айлиш, може би, защото е много интересен артист и смятам, че живота ѝ от едно нищо се превърна в нещо огромно и ми е доста интересно да видя какво би било да си като нея. Най-вълнуващото ми преживяване на сцената до сега е може би един концерт, който бях направил в Студио 5 в София. Беше много емоционално и задушевно и хората реваха, което е достатъчно добър знак, че нещата са били много добре и не мога да го забравя това. Плейлиста, който имам в момента е на Били Айлиш, Ед Ширан, Алесия Кара и супер много други изпълнители, които са супер свежи, меланхолични в същото време и са много яки, затова трябва да ги чуете и ги.